50, а не 70% да изплащат фирмите на работниците си през първите 3 дни от болничните. Това се предвижда в проекто бюджета на Държавното обществено осигуряване. Останалите дни от обезщетението за болничен се заплащат от Националния осигурителен институт, като размерът е 80% от брутната работна заплата. Синдикатите поискаха засилване на контрола при издаването на болнични листове. Контролните институции, механизмите на правораздавателната система, ако трябва, да бъдат вкарани в употреба, така че да се сложи ред в начина, по който се издава, в това число и инвалидните пенсии. Тоест, този бърдясъл проблем най-накрая, до края на тази година, най-късно трябва да намери решение и всички са категорично решени това да случи, тоест искат го. По данни на Българската стопанска камара, през 2016 година фирмите са изплатили над 144 милиона лева обезщетения за болнични. Платени са общо над 5 милиона дни. От бюджета на Националния осигурителен институт за миналата година пък са дадени над 445 милиона лева за болнични. Затягат се и правилата за отпускане на обезщетение за безработица. Според проекто бюджета на НОИ, от 2018 година обезщетения за безработица ще получават само хората, които са работили през 12 от последните 18 месеца. До сега условието беше осигуровки да са били плащани 9 от 15 месеца преди безработицата. Допълнително се променят и условията за колко месеца се отпуска обезщетението. До сега при стаж над 12 години се даваше за година. Сега вече ще е нужен стаж от над 15 години. Синдикатите обаче смятат, че се злоупотребява и с парите, получавани от държавата заради безработица, и настояват за засилване на контрола. Има хора, които в България получават права за обезщетение при безработица. В този период, в който ги получават, отиват да работят някъде в чужбина, изкарват там няколко месеца, оттам също получават някакви такива права, връщат се тук и се завърта един такъв постоянен цикъл, което прилича на злоупотреба. Въпреки че се предвижда увеличение на обезщетението от 7,20 на 9 лева на ден, синдикатите се обявиха против промените с аргумента, че така ще се засегнат много сезонни работници. Няма причина според нас да се намаляват или по-скоро да се ограничават механизмите за достъп. И без това в България е една от държавите, която има най-малък процент от безработните, които имат право на обезщетение. Синдикатите посочват, че право на обезщетение за безработица имат около 70 000 от общо 200 000 регистрирани безработни. От Конфедерацията на независимите синдикати в България изчисляват, че от затягането на правилата държавата ще спести 63 милиона лева.